Здравейте! Аз съм Ади Гюзелева и днес ще ви разкажа и още нещо за пенливото. Пенливо любимо вино. Защо искам да разкажа повече за пенливото? Първо, защото много харесвам пенливо вино, всички видове. Второ, защото все още има малко обърквания, митове, легенди за него. Започвам оттам за различните наименования и съответно различните методи на производство на това пенливо вино. Може би най-известните са шампань и просеко. Тотално различни вина. Просекото се прави по метод шарма или танк метод, която вторична ферментация се случва в големи танкове. И там нещата се случват бавно, после се бутилира и всичко е готово. Просеко също така не е сорт, а е регион в Италия, който е запазен и контролиран и само в Просеко може да се произвежда именно напитката Просеко, което е пенливо вино и се прави от 100% глера. Това е италиански сорт, само в този регион и именно се прави това пенливо. Шампань също е регион във Франция, в който само изключително може да се правят шампань. Знаете, много марки на шампань. Оттам нататък всичко извън този регион на шампань се казва креман. Креман има в Бургундия, в Лоара, в Елзас. Отиваме и в Испания, където е кавата. Кава също е запазено име в каталунския регион, където правят по традиционния метод, който е шампанския метод именно, с техни тамошни местни сортове. А другото важно нещо при пенливите вина е именно остатъчната захар, която според мен все още също и там има малко затруднения в разбирането кое е по-сладко, кое е по-малко сладко, кое е сухо. По принцип повечето хора търсят сухи вина винаги, както и при тихите вина, така и при пенливите. Но осъзнавам и забелязвам, че може би надписите на пенливите бутилки от типа драй, екстра драй, брут и екстра брут и така нататък усложнява нещата. Защото мислим, че драй именно е сухо. Но при пенливите вина всъщност драй и екстра драй са по-сладките с доста повече остатъчна захар в самата напитка. Даже драй е до 32 грама на литър. Така че, ако искате сухо вино, търсите брут, екстра брут или даже брут натюр или зеро дозаж. Шампань метода на пенливите идва именно от това, че не се добавя още гроздов сок с добавена захар. Тоест остава абсолютно с минимална остатъчна захар самата напитка. И така, за да обобщим, пенливо вино бол. Но тръгваме от Италия с просеко по танк метод. Франчакорта, да не забравяме, който е по традиционен шампански метод, който също Франчакорта е регион в Италия. След това отиваме във Франция, шампань и различните кремани. Отиваме в Испания с кава. И разбира се, има и други държави, които произвеждат пенливо. Германия, Австрия. Но сега не е момента да навлизаме в детайли. И оттам нататък да запомним. Екстра брут и брут са по-сухите вина при пенливите. Така че предотвратявайте главоболя, буквално и преносно, с екстра драй, когато ви се падне и когато търсите за подарък, гледаме винаги етикета брут, екстра драй. Гледаме, разбира се, какво пише на тези бутилки, защото има и пенливи вина извън просеко, на което примерно ще пише само фрицанте или спуманте, но и там опитвайте се да четете етикета. От кой регион, колко градуса също е виното, защото там има игра и на киселина, и на остатъчни захари именно и така. Но в тези неща може да влезем в детайли в следващ път. И още нещо за пенливото вино.